Очевидно, уста на Йо-Йо Джам може да се маха. Това е Speedmaker. Бая използван и ето и уста. Ето е по-отблизо. Използвам лупа, че да може да фокусира. Моя Speedmaker. Яко учкан и използвам. Ето е уста. Отзаде се чува Форт Бояр. В момента е 11:43. Ето това е. Използвах много старо Mondo String. Увих го около уста и с клещи тази част използвах. Тази част по средата използвах, хванах и я отвъртях. И излезе много лесно. Даже не се и напънах. И това е всичко.